Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Промишлеността на Европейския съюз е изправена пред огромно предизвикателство по отношение на декарбонизацията и спешно се нуждае от инструменти като фонда за иновации на ETS за разработване на нисковъглеродни решения и изграждане на бизнес модели около тях. На този фон Европейската работодателска организация Business Europe предупреди, че финансовите министри на Европейския съюз се опитват да направят точно обратното. Средствата от фонда за иновации да бъдат пренасочени към плана Repower EU, чиято основна цел е да се справи с да намали зависимостта на Европейския съюз от руските горива. Сега ще обсъдим темата с Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара, която членува в Business Europe. Добро утро и добре дошли. Добро утро, добре заварил. Госпожо Минчева, в Европейския съюз има различни механизми за финансиране на иновации. Обяснете първо, каква е целта специално на този фонд за иновации? Какви проекти ще се финансират и вече дори се финансират с него? Този фонд финансира иновации в областта на чистата енергия. Тоест, той финансира директно компании, които предлагат решения за декарбонизация на енергийния сектор, както и на индустрията. Тоест, той е директен инструмент, насочен към компаниите, а няма как да се случи декарбонизацията без иновации. И това е един инструмент за бизнеса, който дава 60% грантово финансиране. Той е разделен на две части. Едните са големи проекти над 7,5 милиона евро. Другите се водят по-малки проекти под тази стойност. Като целта е да има изцяло покритие на географско покритие на Европейския съюз. И вече бяха обявени след 2020 година два кола. Единият за големи проекти, единият за малки проекти. Дори има и един български проект в химическата промишленост, който е спечелил и ще започне изпълнение от 1 януари следващата година. В района на Девня ли? Точно така. Така че това е един полезен инструмент за бизнеса. В момента това, което се обсъжда от финансовите министри, е как да се промени регламента, който определя правилата за механизма за възстановяване и устойчивост. Знаете, Repower EU беше взето решение от Европейския съюз да се допълнят националните планове за възстановяване и устойчивост с нова глава, която всъщност да се мобилизира едно допълнително финансиране за изграждане на инфраструктура, допълнителна декарбонизация и обучение на човешки капитал в тая посока с оглед на войната в Украйна и с оглед на прегъснатите газови доставки, защото се видя, че Европа всъщност не може толкова бързо да се освободи от зависимостта си от един източник на газ, колкото така политиците искат. На какъв етап е това обсъждане, между другото? Каква вероятността да стане? Защото става ясно, че финансовите министри го обсъждат, но първоначално ли го обсъждат? В напреднала фаза ли? Заключителна ли? Фазата е заключителна. Това е инициатива, която беше оповестена през пролетта. Вече мина през процеса европейския по издаване на законодателство. Комисията предлага, обсъжда се от парламента и от съвета. Парламента вече гласува това предложение, сега остана съвета да го гласува. Това ще се случи в края, може би, на този месец, в следващите дни. След което, това, което е интересно за България, държавите членки ще имат около месец, за да представят своите обновени планове за възстановяване и устойчивост, което означава, че тези предложения би трябвало вече да са готови, за да може след формалното одобрение на промяната в този регламент, всяка държава да внесе своето предложение. България поне няма такава публична информация, която да казва ние смятаме ли да се възползваме от тази възможност. Първо. Второ, това би ни дало прозорец, в който ние можем да променим някои несъвършенства в нашия план, които са забелязани след неговото одобряване. А това е посветена една резолюция на Икономическия и социален съвет, която ще обсъждаме утре. Всъщност как върви изпълнението на плана, кои са основните реформи, които са проблемни, и една голяма част от резолюцията ни е посветена на всъщност Repower EU, тази част от плана, която тъне за сега в пълна мъгла и ние нямаме информация дали българското правителство готви такива изменения, дали ще се възползва този план или както стана с авансовото плащане. Ще гледаме как другите правят някакви неща, докато нашия дневен ред тук е
различие. Има един друг важен въпрос. Не се ли припокриват до някъде целите на фонда за иновации и целите на RePowerEU? Питам ви, защото на 3 ноември Европейската комисия публикува обявата за предстоящия, вече започнал, трети кръг, трети рунд за подаване на оферти за проекти, които искат да се финансират по иновационния фонд. Там се казва, че специален фокус ще бъдат приоритетите на RePowerEU. Оставаме с впечатление, че има припокритие, че няма проблем. Вие казвате, че има. Аз ще ви кажа каква е разликата. Разликата, че в единия случай компаниите кандидатстват или консорциуми директно за финансиране на свои проекти, докато в националните планове за възстановяване държавата решава къде и как ще разпредели тези суми, по какъв начин и какво ще финансира. Така че това, че RePowerEU дава тази възможност, зависи от всяка национална държава дали и как въобще ще се възползва от тази възможност и как ще бъдат оползотворени средствата. Фонда, както е в момента конструиран, дава директен достъп на компании, които без компаниите, без иновациите в компаниите няма как да се случи този. Деликатно се изразихте, че преход. Няма нужда от посредници. Ами решението се взима от други хора. Тоест, има разлика. Разбираме тази разлика. А България на последно място, дълги години, по инвестиции в научни изследвания, като дял от брутния вътрешен продукт. Или предпоследно, или последно сме последните 10 години. Това преливане на средства от фонда за иновации към RePowerEU, какво означава за българските предприятия? Как се променят перспективите за тяхното технологично развитие? Всъщност този фонд, той е европейски, той се управлява от комисията и той не е свързан с нашия фонд за иновации, което е нещо съвсем различно. Така че ефекта ще бъде еднакъв върху всички държави, когато европейските правила се прилагат за нещо, което се финансира директно от Брюксел, или имате достъп до него, или нямате. Нали, аз мисля, че ние трябва да се радваме, че има дори един български проект, който е спечелил, и той от големите като стойност, защото тези проекти първо създават нови технологии, нови технологични възможности и създават нови бизнес модели около свързаните с тях компании, които са в тяхната екосистема. Така че всяка инициатива на бизнес е в пъти по-полезна, която може да бъде реализирана, отколкото политики, в които се търси, нали, някакъв друг ефект. В този смисъл и съобщението, което е направено от Маркус Байрер, който е така изпълнителен директор на Business Europe, за да изрази възмущението на компаниите, че всъщност вместо да се създават повече възможности компаниите да бъдат подпомагани да инвестират в иновации, сумите се прехвърлят отново за разпределение на държавите членки. А в същото време виждаме и политиката на Съединените щати с регулациите, които налагат, субсидиите, които дават за зелени инвестиции. Риска е всъщност от прехвърляне на компании, които са в Европа, към Съединените щати. Каква ще бъде мотивацията? От Business Europe акцентират върху това, че може да се стигне до прехвърляне на производството страна, от Европейския съюз към САЩ. Да, от една страна, първо, регулативната рамка, която би затворила един пазар за производители, които не са местни в щатите. Това означава, че това е стимул, ако искаш да запазиш пазара си отвъд Атлантика, да прехвърлиш производствата там. От друга страна, тук регулациите са много тежки, много стриктни. Европа си поставя високи цели, но сравнено с околните региони и тези, с които ние се конкурираме, всъщност компаниите оперират при различни условия. И затова е всъщност и това искане да се намали регулаторния натиск, да се обличат условията и финансовите потоци да бъдат насочени към компаниите, които да всъщност да дадат тласък на този процес. Няма ли опасност обаче така да секне ентусиазма на българските промишлени компании, които искат да правят иновации, да разработват такива проекти? Ето, вие казахте, че един проект само от България на практика до сега. България в ниския клас иноватори, да, но ние трябва да развиваме този капацитет и да търсим да увеличаваме бройката на тези предприятия. Темите са изключително свързани, защото малко се говори тук за целите на устойчиво развитие, но на европейско и световно ниво все повече се говори, специално в зелената част. И ако компаниите не тръгнат да спазват определени правила, те ще загубят интерес
на други, с които работят и възможности да им бъдат част от веригите за доставки или част от веригите за стойност. Така че самия пазар ще принуждава компаниите да правят инвестиции в тази посока, да променят политиките, които изпълняват, за да могат да имат партньори, които да ги изведат напред. Имахте ли обаче реакция преди две години и половина, след началото на пандемията, когато, примерно, един от важните фондове в България, фонда за технологичен трансфер, който предстоеше да тръгне, парите в него бяха замразени, после дори, ако не се лъже, пренасочени към справяне с последиците от COVID. Тогава казахте ли, че това не е правилно? В България, за съжаление, политическата криза играе много голям, много лош така фактор, защото с всяко ново правителство настъпват, хайде да не са кардинални промени, но забавяния, промени в фокуса, промени в хората, които управляват определени фондове. Така че всички ние страдаме от това. На нас COVID-кризата ни се отрази зле в много посоки, не само в здравна, но виждате, оттам нататък тя отключи една политическа криза, която неминуемо е свързана с функционирането на редица инструменти, които са достъпни за бизнеса. В същото време се застъпи периода с смяна на оперативните програми, новия програмен период. Знаете, традиционно там, докато стартира, малко е бавен процес, а след това наваксваме към края, но така при нас малко бавничко се случват нещата, и като добавяме и липсата на редовно правителство толкова дълго време и с такива прекъсвания, това си дава своето отражение. Това щеше да е въпросът ми. Усещате ли негативните ефекти от това политическо безвремие, в което се намираме вече повече от година и половина? Разбира се, то създава несигурност, то създава, как да кажа, човек не знае какво да очаква и как да планира. Не, че някъде има огромна сигурност, но едно стабилно управление поне ще даде хоризонт на това, какво планира да прави като политик и бизнеса, да може да се ориентира. На този фон, по-късно днес ще има пресконференция на Асоциацията на организациите на българските работодатели. Темите там са компенсирането на високите енергийни цени, което да продължи през 2023 година, по какъв начин предполагам, мерките за овладяване на инфлацията и нещо много важно – присъединяване на България към еврозоната от 1 януари 2024 година. Да започнем с еврозоната, защото в момента се надигат антиевропейски настроения. Виждаме последните седмици дори протести срещу присъединяването на България към еврозоната. Какво е мнението и становището на Стопанската камара? Ние сме от години проводник, инициатор на тезата, че България трябва максимално бързо да влезе в еврозоната, и това, което се случва в момента, за съжаление, прилича на една добре организирана акция против. И затова е необходимо да има много добра информационна кампания, която да бъде водена от държавата, за да се обясни на гражданите и на бизнеса как ще се случи прехода от лева към еврото, че няма загуба на национален суверенитет. Да си дадем сметка колко голяма икономика е българската и до каква степен запазването на нашата валута ни дава някакво преимущество и всъщност какви са и позитивите от присъединяването ни към еврозоната. И това е абсолютен приоритет на АЛБР-а, която ще прави днес пресконференция. Тоест всички работодателски организации са обединени около това като национален приоритет. Също така и влизането ни в Шенген и влизането ни в Организацията за икономическо развитие и сътрудничество. Това са три национални приоритета, които ние тук няколко години подред поставяме на най-високо ниво. По другите две теми цените, на днешната пресконференция, на електроенергията, какво ще сложите на масата днес? Ще стане ясно на пресконференцията, но всъщност благодарение на усилията на работодателските организации и сигналите, които ние подаваме от лятото на 21-а година, т.е. няколко месеца преди инвазията на Русия в Украина, имаше проблеми с цените на електроенергията. Ние от тогава водим много усилени разговори с представители на правителството, които и да са били те. Още от август миналата година подскочиха цените рязко. Стана ясно, че има проблем в начина, по който функционира пазара, и че ако не се реагира с някакви мерки за компенсация, а не помощи, както така обичат да
да говорят различни представители в публичното пространство. Тук става въпрос за компенсации, защото дела на енергията нараства до такава степен в дела на цялостната продукция, че те става изключително непродаваема. И ако нямаше мерки за компенсации, инфлацията щеше да бъде в пъти по-голяма, може би, специално в България. И да кажа, че в България не е изключение. Това е проблем в цяла Европа и всички държави, с оглед на това какви са националните им пазари, разбира се, на енергия и националните особености, но навсякъде този въпрос стои и се предприемат такива мерки, които вече се измерват с дял от БВП. Така че критиките, че българският бизнес иска само да бъде захранван, субсидиран, са изключително негативни, всъщност подпомагайки цените на енергията, защото битовите потребители, знаете, че са на регулиран пазар, се подпомага цялата икономика, не се подпомагат конкретни компании само. А в последните месеци обаче ни гостуват различни икономисти, експерти. Те споделят мнение относно казуса, че в момента раздаването на компенсации за всички има и до някъде несправедливост в него. Защото има компании, особено от енергийния сектор, които в момента, знаете, се радват на свръхпечалби. Защо трябва и на тях да им се помага? Значи, това е общ въпрос за компенсациите, не само за бизнесите, но и за физическите лица. Защото ние се борим между това в една антикризисна мярка, дали да стигне бързо или дали да стигне правилно. Когато стигне правилно, тя вече няма да е антикризисна. Това важеше и при COVID подкрепата. Това важи сега и при енергийните помощи. Защо? Защото ние нямаме такава система, в която да отделим кои са нуждаещите се по един бърз начин, който да не отнеме една година, 8 месеца, за да ги идентифицираме, да ги помолим да подадат проект. Те от тогава ще бъдат фалирали. Така че няма идеална система. Идеална система с оглед на това да бъде постигната справедливост. Всички говорят, че трябва да се насочат към най-нуждаещите се, да се фокусира, но примерно кажете как би ползвал някой мярката 25 стотинки на база на доходите си, социалния си статус, имуществения си статус. Как се прави тази проверка на една бензиностанция? Нали, разбираме, че това е невъзможно. Звучи правилно, справедливо, но това е риск. Определя се една сума, с тази сума се търси общия ефект. Нека да видим сега с вас едно видео. Ако българските власти решат да не се придържат към ембаргото на руския петрол, забраняващо износа на петролни продукти, това ще е пречка за приемането на България в Шенген. Това коментира енергийният експерт от Energy Policy Group Андрей Коватарио в предаването в развитие. Да видим. Износът на рафинирани продукти не е част от сделката и ако се предприеме такъв ход, това ще бъде лош репутационен ход в глобален мащаб за българското правителство, както и в рамките на Европейския съюз и G7, особено в период, когато вниманието в Европа е насочено към България, знаем за шенгенските дискусии. Това ще донесе допълнително напрежение. Ако говорим за италианският модел, тук има много сходни неща, но и много разлики. Както вече казах, едно решение не пасва на всички държави. Ще започна с разликите. В България дискусията е както за петролните продукти, рафинираните продукти, но също и за данъците. Те могат да изглеждат като различни теми, но всъщност не са. Дискусиите за това как рафинерията ще плаща данъци е голяма част от разговора. Нещо повече, за да намери допълнителни или други доставчици на суров петрол, за да го рафинира и да продава продуктите, това може да се окаже проблем за България, защото в крайна сметка България в Бургас работи с руски петрол, но и с специфичен петрол от залива. Така че зависи и кой ще бъде източника. Важно е, че има слухове през последните седмици, които говорят за придобиване от
американска компания на рафинерията в Италия. Така че междувременно италианското правителство издаде декрет и постави рафинерията в ръцете на управителен съвет. Това нещо няма да се случи в България. Тук има и геополитически аспект, който е по-силен, отколкото в Италия. Но това е огромната разлика, между която ще формира бъдещите дискусии. Продължаваме разговора в студиото с Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара. Андрей Коватарев официализира нещо, което неофициално така се говореше в последните дни в България, че решението за влизането на България в Шенген и ситуацията с така, това дали България ще спазва до край решението на Европейския съюз за санкциите, свързано с руския петрол, са свързани. Ето, той казва, че са свързани. По-интересно обаче и друго. Вчера парламентарната комисия по енергетика прие на първо четене промени, с които правителството ще може да назначава особен управител в Лукойл Нефтохим Бургас. Това ще става при три хипотези. При злоупотреба с монополно положение, санкции на Европейския съюз или ООН, или при криза с горивата в страната. Как ви се струва това като добър ход ли е в момента на Народното събрание, при положение, че бизнесът е един от най-големите консуматори на горива в страната и евентуални проблеми на този пазар ще се отразят на всички? Аз първо по отношение на свързването на двете теми с Шенген и с санкциите на Европейския съюз, би го нарекла спекулации, защото в крайна сметка Шенген е базиран на определени обективни критерии, които България отдавна е изпълнила. И всяко добавяне на допълнителни нюанси и елементи първо не отговаря на договореностите, в крайна сметка, по това споразумение. На второ място не дава право за извиване на ръце на България по този начин. Това, което се дискутира в парламента, всъщност е едно предложение, което внесено мисля от Демократична България. И на вчерашното заседание пък на Икономическата комисия, на което аз присъствах, стана ясно, че всъщност се внася това предложение, за да може между първо и второ четене да се направи едно по-широко обществено обсъждане, да се види плюсове и минуси. Бяха доста разнопосочни изказванията на различните парламентарни групи. При представянето на законопроекта беше казано, че това е една възможност, но съществуват редица страхове всъщност, доколко подобен подход е адекватен на пазарната икономика, в която твърдим, че се намираме, но ние тепърво ще разгледаме подробно този законопроект, заедно с нашите членове, които са в този бранш и ще можем да излезем с по-ясна позиция. Благодаря ви за това участие. Успех!